интригува способ. 15, Кристиян Господинов. 77, Мартин Костадинов. С номер 7, Денислав Минчев. 17, Юга Куманов. И 23, Анджело Димитров. Ще бъдем от двата отбора Горец. Сега обаче Дунав атакува Мехмед Сабри, излиза на чиста позиция. Ще може ли да отправи изстрел? Това ще направи Джан Хасан. Първа отлична възможност в срещата. Така. Имаше също изключително чиста възможност, която не успя да реализира. Ето отново възможността за домакините и отличното спасяване. Трябва да подчертаем на Благой Макенджиев. Не особено концентрирани действия в защита на футболистите на... Сега Мирослав Будинов излиза на чиста позиция. Няма да стана стреля Будинов 1-0. Дунав излиза напред в резултата. Минутата е 9-та. Гол на Мирослав Будинов. 1-0. Дунав, Дунав, градски стадион Русе. Мирослав Будинов отбелязва своя гол номер 10 във всички турнири от началото на сезона. И очакваме, разбира се, и повторението на ситуацията. Този гол е специален поздрав от Миро Будинов за бившия му съотборник. Именно това се очаква от Мирослав Будинов, един толкова опитен футболист, чието изяви няма как да не напомнят онези златни времена на Дунав, на феновете, когато отбора направи този фамозен скок от В-група до европейските турнири. И мачовете с... Мионович сега овладява. Дали ще стреля, ще комбинира със свой съотборник. Калоян Стефанов стига до топката. Стреля Греда. В последствие топката отново се докосна до тялото на Дамян Дамянов и в последствие бе изчистен от него съотборник Георги Вълчев, ако не се лъжа. Ето, сякаш дръпнах дявола за опашката. Определено най-чистата ситуация до момента за Крумовград. Това удара на Калоян Стефанов. Достатъчно добър, достатъчно силен. Просто късмета не покри гостите. Успя да обработи топката на малък периметър и да се освободи от противниковата опека. Сега Мартин Сораков и той излиза на чиста позиция. Ударът му е блокиран, атаката обаче не е приключила. Отново футболиста на Славия стреля, този път с левия крак. Е, определено трябва да светне червена лампичка в защитата на Дунав. Ново отдясно. Футболист на гостите успява да излезе на чиста позиция.